Вижте как ще преобразя тези ногти. Премахвам предишния дизайн и разбира се малко от стария материал. Избутвам кожичките. След това ги изрязвам. Продължавам с буфиране на ногтната плочка. Вече съм сложила ултраблонд и база, така че преминавам на гела. Гледам да го разнасям равномерно навсякъде. Където има нужда, използвам тънката четка и обръщам наобратно, за да мога да нивелирам материала. Продължавам с оформянето. И вече продължаваме към база и дизайн. Този път решихме да нарисуваме ногтите в готически стил. Рисуваме кръстче. Тук рисувам черни пламъчета. Тук вече слагам топ и сме готови. Ако искате да си запишете час, вижте информацията долу в описанието.